А сега към една друга тема, следимия от няколко дни, акцията на ферибота в Гърция, която започна миналия петък. В късния следобед вчера бяха открити още три жертви на борда на Юрофери Олимпия. Едното тяло е на гръцки шофьор. А сега с последна информация включваме колегата ни Християния Червенкова. Здравей, Християния, добро утро. Добро утро, Жени. Днес е деветия ден, в който пожарникарите и тук спасителните екипи ще направят пореден опит да търсят хора. Гръцките власти все още водят спасителна акция. Знаете, че, както и ти каза, от миналия петък всъщност избухна огромен пожар в открито море на ферибота Юрофери Олимпия. До този момент броят на загиналите и установени по списъка на гръцките власти жертви е 8 души. Трима души остават в неизвестност. По списъка, разпространен от гръцките власти, има 7 български граждани, които са в неизвестност от петък вечерта. Тук от събота на Корфу и след това в Астакос, в Гърция, и пристигнаха близки и роднини на пет от тези петима граждани. Като в днешния ден чакаме още 2 български семейства да дойдат, тъй като всички те трябва да дадат ДНК експертизи, за да се установи по категоричен начин дали това са нашите сънародници или пък са други хора. Надежда остава и има, тъй като не е претърсено последното ниво, първа палба на ферибота. Спасителите и пожарникарите, с които успях да разговарям, казват обаче, че там има изключително голямо количество въглероден диоксид и моноксид. Това са изключително опасни токсини. При вдишване те са смъртоносни. Но все пак близките и роднините имат надежда, че там може да са се скрили хора. Тъй като в неделя, 3 дни след като избухна пожара, като по чудо се спаси гражданин на Беларус. 21 годишен млад мъж излезе буквално по джапанки и по бермуди без нито една дръскотина. Това обнадежди всъщност спасителните екипи, които непрестанно търсят. Близките и роднините обаче, до които на нашите сънародници, които наблюдават спасителната операция тук от вторник, изразиха съмнение за това доколко бързо се случва спасителната операция. Разбира се, те задават много въпроси. Това, което днес ще се случи и което предстои да проследим през целия ден, е тежката техника, която чакаме от Атина. Тя вече пристигна. Става въпрос за кран, който трябва да се опита, с който трябва отново спасителите да се опитат да отворят вратата на ферибота. Тази акция те предприемат и правят опити от вторник, но търсенето на хора е приоритет и продължава. Трима от установените 8 починали са категорично гръцки граждани, единият е турски гражданин. Продължаваме да следим тук ситуацията. Жени, към теб. Благодаря ти много, Християния. А ние продължаваме да следим всичко свързано с войната в Украина. Световните агенции съобщават, че в момента се води решителна битка за Киев, за столицата на Украина.